Здравейте! Аз се казвам Гергана Панова и съм главен редактор на Радио Видин. И на мен се падна честта и удоволствието да ви приветствам с добре дошли на комбинирания семинар-уебинар на тема селско стопанство в условията на пандемия, реформата в селскостопанския сектор в Европейския съюз, синергия между конкурентноспособност и екологизация на земеделието. Той се провежда присъствено тук в конферентната зала на Регионална библиотека Михалаки Георгиев, както и онлайн през платформата Zoom. Освен това се излъчва на живо и на страницата на Радио Видин във Фейсбук. Грижа за техническата част има главният инженер на Радио Видин Светослав Цветанов и неговия екип. Както знаете, този форум е част от проекта на Българско национално радио «Рестартира Европа, по-силна за теб», с финансовата подкрепа на Европейския парламент. Основната цел на проекта е да предоставя обективна информация за значението и въздействието на работата на Европейския парламент върху живота и всекидневието на хората, както и за възможностите, които създава Европейския съюз за бързо възстановяване след пандемията от COVID-19. Преди да представя участниците във форума, ще дам думата на ръководителя на проекта Пенка Ненчева. Здравейте, госпожо Ненчева, дали се чуваме и виждаме? Здравейте на всички гости и участници в днешната среща. Искам да ви поздравя всички в рамките на проекта, както вече беше споменато, се провежда тази среща. Този проект, цял две-три думи за него, е продължение на нашите проекти, реализират основните митики и приоритети на Европейския парламент, затова и с финансовата подкрепа на Европейския парламент. И в рамките на проекта участват, освен програма Хоризонт, 8 наши регионални радиостанции. Едната страна на търсената синергия, това е популяризиране на приоритетите и политиките на Европейския парламент. Другата е да дадем възможност да се чуе гласа на българската страна, на българските експерти, производители и българските граждани на всички нива, за да може да се получи един успешен диалог, защото политиките на Европейския парламент засягат пряко живота на всички нас и в същото време ние сме хората, които участваме в прилагането им. Именно за това днешен домакин и организатор на срещата е Радио Видин, които са много активни участници в рамките на проекта. Само още да спомена, над 800 репортажа от цялата страна се изготвят и излъчват в рамките на този проект. Той е едногодишен. Може да ги намерите всички в нашия подкаст «Рестартира Европа», който е на основната интернет страница на Българското национално радио. Освен това, във всички видове социални медии на отделните радиостанции участници, които са освен Видин, Пловдив, Стара Загора, Бургас, Варна, Кърджали, Благоевград, Шумен, могат да бъдат открити в техните онлайн сайтове, основни Facebook и също подкаст. Така че всеки, който има интерес, заповядайте. Много са разнообразни темите. От всички краища на България са, така че всеки може да открие нещо конкретно, важно. Идеята е да съберем и добрите практики, и проблемите, и предизвикателствата, които изникват по места. Българското национално радио е силно в тази част и искаме да се принесем именно тази линия. Успешна работа на всички, ставаме свързани. Аз благодаря на госпожа Пенка Ненчева за така уводните думи. Както разбрахте, Българско национално радио създава по този проект множество репортажи в различни области. Част от тях са в така
сферата на селското стопанство, защото той е важна част от нашия живот. Секторът е значим за северозападния регион на страната. Това пък бе причината ние да се спрем на тази тема. А идеята на тази работна среща основно е да срещнем мненията на хора, които са пряко свързани или зависими от това, което прави Европейския парламент, за да подпомогне земеделския сектор в условията на пандемия. Така че сега е време да представя участниците в семинара. Това са госпожа Атидже Алиева Вели, евродепутат и член на Комисията по земеделие. Тя ще се присъедини към нас през платформата Zoom. Също така господин Емилиан Ненчев, който е директор на областна дирекция земеделие Видин. Той ще е тук на място. Малко по-късно ще пристигнете, като има в момента ангажимент. Тук е госпожа Мариела Савкова, управител на областен информационен център Видин. Също така госпожа Мария Великова, представител на Видинското пчеларско дружество Димитър Балев. С нас в регионална библиотека Михалаки Георгиев е госпожа Красимира Владимирова, главен асистент по лозарство и преподавател в средно училище Христо Ботев Арчар. Тук с нас са и ученици от паралелката по лозарство и винарство в средно училище Христо Ботев в Видинското село Арчар, които са евентуални бъдещи лозари. С нас през платформата Zoom са и студенти от Видинския филиал на Русенския университет. Там, знаете, има такава специалност, свързана с селското стопанство, селскостопанска техника. Така че тук използвам момента да благодаря огромно, благодаря да изкажа на всички вас за това, че намерихте време в натоварените си програми да бъдете тук на място или пък да се включите през платформата Zoom. Самите вие със сигурност ще се съгласите с мен, че селското стопанство е фундамент в икономиката на всяка една страна, защото производството е пряко свързано с продоволствената ни сигурност. А фермерите са едно от най-важните звена от веригата за доставка на храни. В известен смисъл са и гарант за качеството на произвежданата продукция. Затова е много важно те да имат достатъчно стимули и да останат в сектора. И тук аз ще дам думата на моята колежка Йорданка Герасимова, която ще е модератор на семинара. Тя е автор и водещ на земеделското предаване на Радио Видин «Земята, която ни храни». Заповядай, Данче. Здравейте на всички и добре дошли. Благодаря за това, че се отзовахте на поканата да участвате в нашия семинар. Не може да се отрече, че земеделски сектор е един от най-подпомаганите с европейски средства. През последните години, а и откакто сме страна член на Европейския съюз, във всички области разчитаме в голяма част на европейски средства. Макар и не пряко тази пандемия, която вече втора година целият свят завладя, оказа влияние и в сектора земеделие. Затова през следващите две години фермерите в Европейския съюз ще получат немалко средства по плана за възстановяване, за да могат да бъдат преодолени последиците от кризата. Около 200 милиона лева от тези средства, 200 милиона евро от тези средства са за българските фермери. Има предвидени средства и по програмата за развитие на селските райони. Не е малко това, което ще бъде постигнато. Изобщо мисли се за сектора като един от водещите в икономиката. А нашите евродепутати са хората, които прокарват политиките на Европейския парламент към нашата страна. Затова и много ми е приятно за това, че госпожа Атидже Алиева Вели, член на Комисията по земеделие, откликна да участва в семинара ни, за да може да ни каже каква е визията на Европейския парламент за развитието на селскостопанския сектор през следващите години, какви са антикризисните мерки, които са предвидени, така че хем да се помогне на сектора, хем да се отговори на изискванията за зелената сделка и на условията за конкурентоспособност на българските фермери. Здравейте, госпожо Атидже Вели.
Здравейте, добър ден. За мен е удоволствие да бъда част от тази среща. Пожелавам още бъдещи успехи на този проект, така че наистина да достига до повече хора, за да може повече хора да участват в създаването на политиките и в последствие в прилагането на политиките. Позволете ми да започна първо с пандемията, едно неочаквано предизвикателство за целия свят, последвалата COVID-криза. След първоначалния шок и сътресението, което предизвика затварянето на граници, въобще така наречените локдауни, Европейския парламент миналата година предприе редица мерки, за да може да подпомогне земеделците да ги облегчи в тези тежки условия. Бяха приети 12 конкретни антикризисни мерки. Голяма част от тях вече се прилагат в България. Това са така наречените COVID мерки. Освен това гласувахме мерки в конкретни сектори, като винарство, пчеларство, сектора за месото и местните продукти. Освен тези конкретни мерки, разбира се, комисията излезе с мащабен план за възстановяване от кризата. Плана трябва да бъде в съответствие с целите на зелената сделка. Много скептици бяха настроени в посока на това, че едва ли не зелената сделка ще отпадне предвид пандемията. Не, напротив, пандемията засилва необходимостта от реализирането на зелената сделка и на всички политики, които са заложени. Средствата по този план, освен да подпомогнат земеделците да се възстановят от COVID-кризата, трябва да им осигурят плавен преход към зелените мерки, въобще към новия модел, който предстои да прилагаме в земеделието. По отношение на реформата на общата селскостопанска политика, знаете, в момента тъкат преговорите в триалога между Европейската комисия, Европейския съвет и Европейския парламент, така че да бъде постигнато споразумение и този огромен пакет от законодателство да влезе в сила. Триалозите на са лесни. Първо бяха супер триалози, след това се обявиха като джамбо триалози. Последният триалог беше през изминалата седмица. Въпреки че не се постигна цялостно споразумение, има напредък. Не е толкова голям, колкото желаем, защото амбицията на парламента е преговорите да приключат още по време на португалското председателство до края на юни, защото считаме, че държавите членки трябва да имат достатъчно време да обмислят и да подготвят националните си стратегически планове. Разбира се, основните теми, както в самата реформа, така и в триалога, са така наречените екосхеми и какъв процент от бюджета на общата селскостопанска политика те да заемат. Ние в групата на Обнови Европа и делегацията на Движението за права и свободи имаме ясни приоритети в това отношение. Искаме високи зелени амбиции, разбира се, които обаче дават достатъчно гъвкавост на страните членки и на самите земеделци. Трябва да се запази общия подход на селскостопанската политика, като се даде достатъчно свобода на държавите членки, за да се вземат предвид специфичните нужди на сектора. Вие споменахте продоволствената сигурност и производството на чисти храни. Това също е част от нашия приоритет. Неизменно защитаваме новия модел на прилагане на общата селскостопанска политика, който освен на нова система, за нас е много важно да доведе до намаляване на административната тежест. В две последователни реформи в общата селскостопанска политика се говори за административна тежест и
намаляването и за съжаление това все още не се случва. Наистина се надяваме в този програмен период да има облекчение в изискванията за земеделците и те да се справят по-лесно. Разбира се, инвестициите и развитието на селските райони. Но най-важното, и бързам да го подчертая, е да се осигури баланса между отделните стълбове. Екологичен, икономически и социален. Защото всъщност основната цел още от създаването на обща селскостопанска политика е справедливи доходи за земеделците, освен продоволствената сигурност. Така че това за нас е много важно. Няма как в случая да си говорим само за обща селскостопанска политика, без да засегнем другите основни документи от зелената сделка, които ще бъдат основна част от земеделските политики. Това са стратегиите от фермата до трапезата, стратегията за опазване на биоразнообразието. Общия успех на реформата наистина зависи от силната синергия, която България ще трябва да направи между различните политики и програми. До сега, ако земеделците бяха съсредоточени само в общата селскостопанска политика и в програмата за развитие на селските райони с нейните два стълба, първи стълб директни плащания и втори стълб развитие на селските райони и инвестиции, от тук нататък вече все повече ще говорим за един по-широк поглед, така че наистина земеделците да бъдат адекватни на адекватни и конкурентоспособни на своите колеги от Европа. Иновациите и дигитализацията няма как да се случат без по-силна синергия между различните програми. Тук искам да отбележа нещо важно. Ако изключително нещо отличава предстоящия програмен период от всички предишни, това е силната хоризонтална част на многогодишната финансова рамка. Тоест, тук нямаме ясно обособени политики и мерки, имаме хоризонтални приоритети, това са дигитализацията и иновациите. Абсолютно хоризонтален приоритет застъпен във всяка една политика. Така че очаквам наистина националния стратегически план да може да отговори на нуждите за земеделците. За съжаление, трябва да имаме много широка дискусия, защото все още и в България, може би поради липса на информация или поради страх от новото, чуваме, че земеделците, българските земеделци, една част от тях, разбира се, не се припознават в Европейската зелена сделка. Трябва да приемем, че пътя на Европа е този, неизменно пътя на България е този. И предстоящия програмен период до 2027 година е един шанс да наваксаме всичко пропуснато до сега. И наистина от България зависи по какъв начин ще използва този шанс, така че земеделците да са конкурентно способни. Да, изискванията ще бъдат различни. Не мога да кажа дали ще бъдат повече предвид очакванията и за административно облекчение, но са предвидени средства за обучение на земеделците, така че да има плавен преход. 30% от средствата по мерките трябва да бъдат насочени и към обучение на самите земеделци, така че те да могат да бъдат подготвени за това. Другото, което притеснява нашите български земеделци, е дали ще бъдат конкурентно способни на пазара с всички тези изисквания. Генералната идея на прилагането на зелените мерки е те да поощряват земеделеца, който се стреми да опазва околната среда и да се бори с климатичните промени. Тук лично аз виждам малък парадокс, защото в изминалите програмни периоди имаме мерки като агроекологичните плащания, като биологичното земеделие, които също целят такъв тип дейности, към които виждаме
много голям интерес, знаете, ресурса по тези мерки обикновено се изчерпва много бързо и в същото време един страх от новите мерки, които предстои да бъдат прилагани. Те трябва да бъдат в помощ на земеделците, да ги възнаграждават за това, че се опитват да опазват околната среда и полагат усилия за борба с климатичните промени. Те ще бъдат доброволни за индивидуалния земеделец. Това е нещо много важно. Всеки един земеделец, в зависимост от избора, който направи, ще има възможност да ги прилага или да не ги прилага, съответно да получава по-малко плащане, но ще бъдат задължителни за държавите членки. Така че предстоят големи промени. Надявам се да съумеем предвид и политическата ситуация в България, наистина да се подготвим добре, така че след това да можем да се възползваме от всяка една възможност, която ни дава Европейския съюз. Полагаме огромни усилия като цяло по отношение на конкурентоспособността на европейските земеделци, защото все повече се чуват критики по отношение на вноса от трети страни. Да, европейския земеделец иска да полага усилия за опазване на околната среда и е готов да го направи, но се е притеснявал от това, че в Европейския съюз ще постъпват продукти от трети страни, които няма да отговарят на същите изисквания. Горещ е дебата по отношение на търговските споразумения и това какви условия Европейския съюз трябва да заложи в тях, така че да не ощетява земеделците. За нас е много важно тежестта от усилията за борба с климатичните промени да не пада само върху земеделците. Тя трябва да бъде равномерно разпределена по цялата верига. Работим по това, за да може да подобрим текстове по предложенията на комисията, защото на този етап голяма част от предложенията се фокусират само върху земеделците, а не би следвало да е така. След земеделците има доста участници в веригата, които също трябва да полагат усилия, така че да се постигнат целите на зелената сделка. По програма знам, че имам само 10 минути, но земеделието е толкова обширна тема, така че трудно човек може да се мести само в 10 минути. Предварително искам да ви се извиня, че няма да мога да остана по време на цялата дискусия, но имам заседание като член на Комисията по заетост и социални въпроси, където ще имаме дебат по предложението за минималната работна заплата, за европейските минимални работни заплати, които също ще засегнат и сектор земеделие. Така че благодаря ви отново. Още един път пожелавам успех. Преди да се разделим, може ли само с две думи да кажете по плана за възстановяване, немалко средства са включени за земеделието. Този план за възстановяване обаче трябваше до 30 април всяка държава членка да го представи. Не се включихме в този срок заради политическата обстановка. Значи ли това, че ще загубим част от средствата? Има ли някаква опасност? Надявам се да не губим средства, по-скоро ние трябва да защитим тези средства. В момента, за разлика от предишни пъти, има определени бюджети, обаче ние трябва да ги защитим с мерките, които ще предложим. Надявам се дори преработен план за възстановяване да бъде представен на Европейската комисия в най-кратки срокове, така че да може той реално да стига до хората, които имат нужда от тези средства. За нас, работейки по план за възстановяване в Европейския парламент, приоритет номер едно беше тези средства да бъдат на разположение на държавите членки от 2021 година. И наистина ще бъде жалко,
ако България не успее да се възползва от тези средства първо възможно най-скоро и най-ефективно. Надявам се да не се стигне до това, доколкото имаме информация, има и други държави членки, които все още не са си предоставили в комисията плановете за възстановяване. Така че дано това забавяне заради политическата ситуация в България да бъде наваксан, така че всеки един сектор в България да получи и да усети помощта на Европейския съюз за възстановяване от COVID-кризата. И госпожа Мариела Савкова, управителя на областния информационен център, има конкретен въпрос. Здравейте, тъй като моето участие не го намирам за формално, днес обсъждаме все пак най-голямата политика на Европейския съюз. Бих искала всъщност да обърна внимание на един въпрос, който касае северо-западния регион. Намираме се в един регион, в който измерва най-големите неравенства. Така че за мен беше важно да кажа нещо, което считам, че има значение за всички земеделски стопани и въобще бизнеса, който се развива в селските райони, а то е, че от нивото на вашата компетентност би следвало да помислите за възможност относно разработването на механизъм, който да гарантира, че европейските инвестиции по линия на общата селскостопанска политика ще достигат до тези региони и реално ще създават растеж и работни места. Без да влизам в детайли, анализите показват, че всъщност конвергенцията изостава предимно на регионално равнище. Ако България постига някакво ниво на кохезия с Европейския съюз на макроравнище, то това не е така в регионите на страната. Още повече, че северо-западния регион допълнително в последните 10 години загубва икономическа перспектива за развитие. В този смисъл, като наш евродепутат, директно се обръщам към вас и ви говоря точно, защото няма много такива възможности, за което ви благодаря все пак, че можем да говорим нещата такива каквито са, но извън облекчаването на административните пречки, извън подобряването на ефективността и прозрачността в управлението на тези средства, е хубаво сериозно да се поработи върху въпроса за създаването на законов механизъм, който ще гарантира, че средствата няма да бъдат преразпределени на централно ниво към други региони, които имат други предимства, в това число и политически. И понеже темата на нашия семинар днес е рестартира Европа, на мен наистина ми се иска и общата селскостопанска политика да бъде рестартирана по начина, по който да служи на интересите на местните земеделски общности, защото нашия регион, наистина сектор, аграрния сектор е този, който има най-голям дял в брутния вътрешен продукт, колкото и парадоксално да ви звучи, но по мярката на COVID всъщност имаше много малък интерес, което какво показва? Показва, че секторът е толкова засегнат не само от временните поражения, които предизвика пандемията, но изобщо от начина, по който се управлява, че са необходими наистина рестартиращи действия. Благодаря ви за възможността. Въпрос има и от Мария Великова, която е представител на пчеларското дружество във Видин. След зърнопроизводството, това е най-развитото въдство в региона. Здравейте, Мария Великова съм аз, пчелар и земеделски производител в региона. И в качеството си на представител на пчеларското съсловие в областта. Първо бих желала наистина да благодаря за възможността да имаме среща с вас и да ни представите актуални моменти от
разработването и приемането на новата рамка в областта на селскостопанската политика на европейско ниво. И в този аспект бих желала да апелирам като представител и член на Европейския парламент да апелирам към вас наистина да се опитате да защитите един от така най- пострадалите сектори в българското селско стопанство, именно пчеларството. По простата причина, че в резултат на окрупняването и на така, масивното монокултурно интензивно земеделие, което се реализира в България в последното десетилетие, за съжаление пчеларството наистина е един така, сектор, който понася доста негативи. Всички знаем за синдрома на мъртвия кошер, на празния кошер, за масови отравяния на пчелни семейства. За съжаление, много малка част от тези проблеми реално се доказват поради нежеланието от една страна на пострадалите пчелари да докладват за тези проблеми и от друга страна поради така мощните лобита на големите земеделски производители в региона. Та, поради тази причина бих желала да апелирам към вас да се предвидят някакви механизми в новата селскостопанска рамка, която наистина да постави ограничения относно възможностите за получаване на субсидии, на финансиране на директни плащания от страна на големите селскостопански производители. Знаем много добре, статистиката сочи, че около 80% от субсидиите, получавани в рамките на общата селскостопанска политика за нашата страна, отиват в ръцете на шепа крупни земеделци, като всъщност това страшно много стеснява кръга и достъпа, възможността за достъп на обикновените пчелари и земеделски производители до финансиране. Госпожо Великова, само за секунда, само да кажа, че поради естеството на платформата Zoom е вероятно да са ни изключили в момента. Да знаете, че линка за втората част на семинара ще намерите публикуван на страницата на Радио Видин във Facebook, така че отново може да се включите в случай, че ни изключат. Да знаете, линка е на страницата ни във Facebook. Ами аз се надявам, че госпожа Величук това, което казах досега и няма да се налага да повтарям. И в този контекст всъщност всички така желания и намерения за позеленяване в кавички и за екологизиране на общата селскостопанска политика са от изключително значение именно за реализирането им на местно ниво и истинско отношение, зелено отношение към природата, защото всъщност това рефлектира пряко и непряко в краткосрочен и съответно дългосрочен ефект върху продоволствената политика и върху резултатите и земеделската продукция на местното население, съответно до социалното и икономическо благосъстояние на местните. Благодаря. Добре. Благодарим. Няма други въпроси. Нямаме и време за други въпроси. Благодарим още веднъж, госпожо Вели. Надяваме се и за напред за една ползотворна работа. От името на земеделците, нали, с огромна надежда, всичко, което се прави, да е в техен интерес и да се подпомогне, защото това е за региона специално, нали, това е нещото, с което могат да се занимават. И интересното е, че и млади хора има, които проявяват интерес, но трябва да ги задържим. Да има устойчивост в сектора, така че да има по-голям интерес. Да, така е. Ще се опитам накратко да отговоря и на двата въпроса. Работейки по предложението от общата селскостопанска политика, за нас беше важно да се запази
свободата за интервенции на държавите членки, защото всяка една държава членка има нужда от различни мерки, различни интервенции. Това, което казахте за приоритета за област Видин, Северозападния район, аз считам, че това остава в ръцете на България, на българското правителство и на хората, които ще изготвят самите програми. Защото ако наистина търсим ефективно прилагане на тези инструменти, трябва да бъдат базирани на резултати за икономически растеж, за създаване на работни места, за конвергенция, както казахте вие, между районите в България, така че да няма такива големи различия. Но наистина изготвянето на националния стратегически план ще покаже дали сме си взели поуките и дали сме си научили уроците от предишните ни пропуски. За нас беше важно България да има възможност да приложи мерки, от които има нужда. А дали ще бъдат заложени, наистина е въпрос на национална компетентност. Силно се надявам да бъдат заложени адекватни мерки, които да дадат възможност за развитие. По отношение на сектор пчеларство, аз считам, че с стратегиите, които са основна част от зелената сделка, с усилията да се намалят, да се намали употребата на пестицидите, да се увеличат площите, които се обработват по биологичен начин, въобще всички цели и мерки, които са заложени в тези стратегии, ще допренесат пряко или косвено за по-доброто развитие на сектор пчеларство. Разбира се, програмата, която има за развитие на сектор пчеларство, ще продължи. Тя ще бъде част от стратегическия план на националния стратегически план на България. По отношение на плащанията и на това да има баланс между малки и големи производители, все още няма постигнато категорично съгласие, така че нека видим какво ще е споразумението в триалога как България ще приложи тези мерки. На този етап това, което се коментира, самото преразпределително плащане да бъде задължително и да бъде 10% от бюджета по първи стълб, и инструментите, чрез които да се постига това преразпределително плащане, да бъдат доброволни. Инструментите, за които говоря и които е предложено да бъдат доброволни, това са тавана на директните плащания, средствата за малките и за младите фермери и преразпределителното плащане, което нашите земеделци познават в този вид. Така че нека видим окончателното споразумение, което ще бъде постигнато, и участвайте в дебатите, които се водят на национално ниво, така че да се чува гласа на Видин и на всяка една област, за да може да имаме мерки, които наистина да отговорят на очакванията и да допренесат за по-добро развитие и по-добър живот. Благодаря ви. Благодарим. Благодарим. Така, преминаваме към следващата част. Политиките на Европейския парламент минават през националните политики. Министерството на земеделието е институцията, която обгрижва, нали, земеделците. А пък на местно ниво институцията, която е най-близо до тях, това е областна дирекция земеделие. Директора Емилиан Енчев е тук при нас. От него ще разберем, нали, в общи линии характеристиката на региона. Каква е към момента обработваемите площи? Хубавото е, че те са много повече, почти няма необработваеми, доколкото, нали, знаем. Какво се отглежда най-много? Кои са проблемите? Как вие можете на местно ниво да подпомогнете сектора?
Благодаря за поканата. В област Видин наистина може да тръгнем от темата на семинара Рестартирай. Нали, в сферата на селското стопанство, за съжаление, след като стана голямата политическа промяна 89-та в България, сектора на селското стопанство беше един от най-засегнатите сектори и следващите около 15-16 години буквално сектора беше в състояние на свободно падане. Голяма част от отраслите, в най-вече зеленчукопроизводство, овощарство, лозарство, животновътство, буквално спряха да се развиват. Огромна част от обработваемите площи бяха изостанани и се превърнаха в храсти или в някъде почти в гори. След влизането в Европейския съюз и получаването на субсидии, слава Богу, сектора наистина се рестартира и в следващите вече 14 години се развива възходящо. Така че мога да кажа, че буквално всяка земя, която е икономически годна да се обработва с цел да се получи продукция, почти напълно вече е усвоена. Това, което не е усвоено, вероятно, всъщност със сигурност земеделците са преценили, че не си заслужава разходите, защото не е достатъчно годна земята. Така че сектора, хубавото е, че секторът вече е възстановен. В някои от отраслите дори нивата са надскочени от преди промените. Имам предвид зърнопроизводство, където се работи с благодарение на европейските фондове с нова техника, качествена техника. Искам да кажа, че нашите земеделски стопани са с времето са изключително грамотни в дейностите, които извършват. Те ходят, доста се интересуват, ходят на семинари. Всички новости, които навлязат в световната сфера на земеделието, са налични и са достъпни и за тях. Така че това са едни успешни бизнесмени, които развиват с своето основно лично участие, своя бизнес в една добра посока. В област Видин, горе-долу като баланс, ще кажа с няколко думи, обработваемата земя, която се рекултира с пролетните есеници, от порядъка на милиони 60-100 хиляди декара. В това не слагам пасищата, мерите или вадите. Имаме около 10 хиляди декара вече трайни насъждения. Имаме също около толкова декара, около 10 хиляди декара лозя. Голяма част от тези лозя са ново създадени насъждения, които са с сортове, които се търсят на световния пазар, с нови технологии, с изградени системи за капково напояване. Така че това показва, че и сектори, които буквално бяха спряли да се развиват, вече се възстановяват. Хубавото, което също виждам, че сектор като животновътството също се създават нови животновъдни стопанства, най-вече от земеделци, които имат стопанство в сферата на зърнопроизводството. Нормално е да бъде така. Имаме землища, които са в полупланински райони, където земята не е чак толкова подходяща за развитие на зърнопроизводство, но тя е много подходяща за развитие на животновътство. Така че получава се това, което е нормално да се получи, т.е. сектора на земеделието върви по своя път. Това, което смятам, че в следващия програмен период би трябвало да продължи да се случва, освен тези отрасли, които споменах, животновътство, лозарство, овощарство, зеленчукопроизводство, в което нашия край имаме сериозни традиции и смятам, че имаме много голям резерв за развитие, особено в тази сфера, конкретно и за пресните зеленчуци, ще търпи прогрес. Това, което мисля, че би могло и трябва задължително да се случи, трябва да се направят инвестиции в сферата на хидромелиорациите, защото не е нормално в 21 век при наличието на буквално най-голям, хайде да не влизаме в уроци по география, втората по големина река в Европа, да минава до землищата на
на област Видин и ние да страдаме от суша, като в цялото Златорожие, където и да се направи сондаж на около 10 метра излиза вода. Така че просто е необяснимо и неприемливо да не се използва опцията за напояване. Така че аз виждам в това един сериозен ресурс, който трябва да се използва, трябва да има програми, по които да се изградат тези мелиоративни съоръжения. Другото, което се прави, последните години имаме сериозни проблеми с градушка. Страната, част, ние сме от привилегированата една трета, защото област Видин в по-голямата си част е защитена с ракетни площадки. Имаше една част, това е Златния рог, където на практика заради азимутите на изстрелените ракети по старите технологии не можеше да има ракетни площадки, но сменени се, има по-нови технологии, така че премести се една площадка, изгради се една нова, така че това, което се случи преди 3 години, имаше много сериозна щета на зърнопроизводството в Златорожието преди 3 години след градушки. Се надявам повече да не се повтаря, защото когато се обработят градоносните облаци, щетите след това нямат такъв стопански минус, който има, когато не се извърши обработка. Това са нещата, които са в момента като състояние на сектора. Казвам, че за мен земеделието е вероятно, аз съм пристрастен, но ще си го кажа, за мен това е най-успешния, но развиващия се сектор на територията на областта. Земята ни е хубава, хората ни са работливи, така че Господ ни е дал достатъчно ресурси, за да се върви напред. Хората и това, което го има като потенциал, ще направят, което е необходимо, за да се възстанови. Всички сме чували в нашите детски години, че от този наш край тук са тръгвали големи влака, биомазния и така нататък, с храни за задоволяване на големи пазари, като столицата и други големи градове. Така че оптимист съм за бъдещето. Има просто хляб в цялата работа. То е там. Там е. Хляба е там. По повод напояването, за което казахте, точно в плана за възстановяване има такива предвидени средства, дано да мине всичко, така че хубавото е при нас, че има изградени системи, които малко може би са поукрадени, но с по-малко средства биха могли да се възстановят. А другия проблем, който е в региона според мен и за който не знам дали има някакво решение, реализирането на продукцията, основно при зеленчукопроизводството и овощарството, да речем. Затова от много отдавна се говори, че е добре да има някакво преработвателно предприятие. Доколкото чувам, има някакви такива нагласи, дано да се случи, за да има къде да иде тази продукция. Дано в тая посока едното е необходимостта от изграждането на преработвателна мощност за консервената промишленост. Другото, което на мене, аз съм убеден, че то е основното случая, това е, не мога да си го обясня за себе си, липсата на желание в нашите производители да правят сдружения. Сдруженията, значи, имаме добрите примери, примерно в Асоциацията на зърнопроизводителите и в пчеларския сектор, където са създадени. Буквално с пълната административна съдействие на областна дирекция земеделие сме създали и в животновътството регионален съюз там на животновъдите и в овощарството. Направили сме всичко, което е необходимо като устави, като нормативна база. Събрали сме хората, но за да функционира, ние имаме някакси, прекалено сме индивидуалисти. Не мога още да го приема. Кооперативното движение в България не е стартирало с ТКЗС-та. Има го доста от преди това. Но в момента има някакво неглижиране на това. Всеки гледа
да си бъде индивидуалист. Може би лошият спомен от едно вероятно времена. Са забравени добрите от 20-те и 30-те години добрите неща на кооперациите и са останали по-близките от следващите. Но това ще се преодолее. Няма вариант да се случи. Пазарът е прекалено глобален. Да. Става дума за големи поръчки, големи пратки. Да. И докато няма сдружение на секторите, няма да се получат. Те биха могли заедно да си изградят и преработвателната мощност, защото не може един, колкото и да... Нали, все пак ресурсът ще е доста сериозен за изграждане на такава мощност. След това тя трябва да бъде захранена с суровина. Трябва просто да са всичките да го направят това. Не може индивидуално. Но вярвам, че и в тази посока ще си извървим пътя и ще позитивираме в бъдеще време. Добре, използвам възможността, че сте тук, да кажем някакви актуални срокове, ако има за земеделците. Първото нещо, което е утре, приключва приемането на документи, заявления за помярката COVID. Да, значи приключват, по тази мярка се подпомагат една част от земеделски стопани, които не са при предишния прием не са били одобрени, за да не се дублира, нали, за мярката COVID да се получат два пъти плащания. Ние имахме отворена мярката, има някакъв интерес, но не е прекалено мащабен, да кажем, за сектора, който служителите имат списък на допустимите, защото всъщност те са в животновътството и в трайните насъждения, които не са кандидатствали предния път. И, както казах, понякога се налага ние да ги каним да го направят. Правим го и това. Така че тази кампания утре ще бъде затворена. Основната кампания, която е за подаване на заявленията за плащанията на площ, приключва на 9-ти. Този месец, общо взето, в момента сме в края и на практика всичките почти заявления са подадени. Имаме зареждане на правни основания, което след като се случи би трябвало да се изравнат заявените и имащите правни основания площи, за да не се получават санкции. И на практика вече чакаме жътва. Вярвам, че както миналата година, която беше по впечатление на доста земеделци, някой дори си казва, че е най-добрата година в земеделско отношение за нашия край. За нашия край, край подчертавам, защото в Добруджа сигурно е била най-лошата. Да. Но от гледна точка на цените, които бяха доста високи и добивите също бяха прилични, нашите земеделци направиха финансов резултат, който вероятно е най-добрия в тяхната земеделска дейност. Или поне то всъщност под последните 14-15 години, преди това не е имало по-добри години. Така че вярвам, че и тази година ще бъде също толкова добра и успешна за тях и им пожелавам цялото си сърце. Поне нямаше чак такива аномалии климатични? Не, всичко е наред. Общо взето малко закъсняват някои от сеитбите на пролетниците заради доста влажната почва, но смятам, че всичкото това ще се навакса. Да. Добре, благодаря от името на земеделците. И понеже информацията е много важна за всеки един от нас, областен информационен център пък е мястото, от което хората могат да получат винаги информация за актуални и предстоящи възможности за финансиране по оперативните програми, включително и програмата за развитие на селските райони. Голяма част от хората, които търсят информация, са такива, които се занимават с земеделие. Това пък разбрахме от вчерашната приемна, която беше тук в област Видин, така в Видин конкретно, иначе такива приемни в цялата област бяха проведени. Какво можем да кажем? Каква подкрепа могат да получат земеделците и как вие може да помогнете? Госпожа Мариела Савкова е това управител на областта. Да, стана дума за възможностите за финансиране. Да добавя само, че до 26 юли е отворена
инвестиционна мярка 4.1. По нея всъщност могат да бъдат финансирани съоръжения, изграждането на съоръжения в областта на хидромелиорациите, която тема разбирам, че за нашата областна служба съвети в земеделието е важна. Важна и за едрите земеделски стопани. И предстоят за 2021 година три допълнителни подмерки, които по-скоро са в нашия интерес. Веднага искам да подчертая, че ние посещаваме малките общини два пъти годишно, вече в продължение на 10 години. И искам да ви кажа, че промяната е много малка. Промяната е всъщност свързана основно с едно или две имения, които са се появили. Като цяло условията за живот съвсем не са подобрени. Малките стопани хронично се оплакват от недостатъчен финансов ресурс. И затова всъщност наистина имам чувство, че ние живеем в две паралелни реалности. Т.е. наистина една група от населението, които имат по-ключови позиции, имат позитивни сценарии за развитието, но това, което аз в собствените си очи виждам, е една реалност, която е съвсем различна от това. Независимо от това, нашия фокус на дейността е насочен основно към малките земеделски стопани и в тази връзка следиме и популяризираме всякакви възможности, които касаят именно дребните стопанства с размер между 3000 и 7000 евро. Това са едни обеми за стопанства, които те се финансират според големината. Другото нещо, което също е в нашия фокус и което се опитвахме доста време да инициираме, това е привличането на инвестиции за създаването на местни инициативни групи в нашите общини. Един отличен опит на Европейския съюз, който всъщност така и не успя да намери почва в нашата област, което е пропусната възможност, защото в рамките на един бюджет вече ние не осигурихме ресурс за нашите земеделски стопани. Логиката, и затова ще помоля да пуснем презентацията, която съм подготвила, защото всъщност философията на обща селскостопанска политика е да подпомага малките земеделски стопани и гарантирането на техните доходи. И това са всъщност предизвикателствата пред политиката и нейната реформа. На първо място, както виждате, фактът, че намаляват ежегодно доходите на земеделските стопани с около 20% на всеки 3 години, дори с още по-голям процент. Освен доходите, останалите предизвикателства, които са свързани с климата и климатичните промени, поради тази причина всъщност една част от мерките са насочени именно към тези необлагодетелствани региони. Политиката и целта на Европейския съюз да насърчи все повече млади хора да започнат да се занимават с земеделско стопанство, с земеделие и да се върнат в селските региони. Друго, което трябва да кажем всъщност е, че както споменаха преди малко и нашия евродепутат, всъщност политиката има много ясни цели. Това са именно точно тези два стълба, за които става дума. Като във първия стълб са тези директни плащания, за които говори преди малко господин Енчев, но тя съвсем не спира само до директните плащания. Наистина ние осветлихме директните плащания, защото те за доста дълъг период от време бяха много малко известни, малко популярни, начина по който всъщност финансират земеделските стопанства, но мислиме, че в тая посока сме постигнали така някакъв задоволителен резултат. Втори обаче стълб е свързан именно с развитието на селските райони. Развитието на селските райони като райони, в които населението има достъп до обществени услуги, достъп до образование, добра инфраструктура, достъп до конкурентно способен бизнес, достъп до бизнес изобщо, защото след всъщност 80-те години, когато тази политика претърпява най-сериозната си промяна, именно от субсидии, които са свързани с доходите на земеделските стопани, с производството на земеделските стопанства към политика, която финансира и субсидира гарантирането на доходите и жизнения стандарт на тези стопани.
всъщност преминава доста, доста сериозен период на натрупване. И в този смисъл тези места, тези региони са места, в които населението по никакъв начин не е дискриминирано от към достъп до основна базова инфраструктура и до основни услуги, обществени услуги за населението. При нас аз си направих, тъй като има обективни критерии, по които се измерва ефективността на тези инвестиции, аз използвах един единствен индикатор, това е населението. Добре, нека да спреме на този слайд, ще го коментираме след малко, но понеже слайда мина, значи населението в България, което живее в селските райони, около 30%. 2007 година то е 30%, до 2015 година то спада на 26%. Сега предстои новото преброяване, ще покаже дали тези данни са същите, но и в Европейския съюз около 28% от населението живее в селски райони. От общия бюджет на многогодишната финансова рамка, първия програмен период, 30% са заделени за тези региони. Но като погледнете, начина на инвестиции на тези средства, точно това, което преди малко и мисля, че председател на пчелното дружество при нас каза. Основно това са ресурси, които са отишли в едри земеделски стопани, които наистина имат позитивен сценарий за развитие на нашето бъдеще. Но логиката е вече не е тази от следвоенна Европа да се изхранва населението и да се гарантират количествата земеделска продукция, в това число и зърно. А логиката на тази програма трябва да се обърне. Тя е съвсем различна. Тя е селските райони да станат привлекателни за живеене и все повече и повече хора да се връщат в тези райони. Защото този полицентричен модел, който ние наследихме от времето на социализма, който продължи да се развива след 90-та година, доведе до там, че всъщност регионалните неравенства в България са толкова големи, че всъщност застрашават въобще европейския проект, защото не могат едни групи от населението да живеят с доходи, които гарантиран биологичния минимум, и в същото време, всъщност, на 200 км населението да се радва на едни придобивки като метро и така нататък, които имат най-развитите части на Европейския съюз. В този смисъл, това, което искам да подчертая, че втория стълб България трябва да се развива много по-успешно. Защото като отидете в нашите области, ще видите инвестиции в спортна инфраструктура, която не е според профила на населението. Аз съм спортист, нямам нищо против спортната инфраструктура, но има далеч по-необходими инвестиции в инфраструктура, които трябва да бъдат направени. И така, логиката на земеделската програма ето тази. Има, общо взето, това са 4 групи мерки. Земеделски мерки, неземеделски мерки и мерки, които касаят бизнеса. В земеделските мерки се насърчават основно земеделски стопани. Тук фигурират и големите стопанства и малките стопанства. В момента под мярка 4.1 инвестиции в земеделски стопанства е отворена. Тя финансира всъщност земеделски производители, които имат добър финансов капацитет, бих казал, защото проектите трябва да са между 30 000 и 3 милиона лева. Основно в дейности, които касаят много по-широки потребности и много по-широк обем и голям обем на земеделско производство. Останалите мерки са за по-малките стопанства, 4.2, тя касае преработка и маркетинг на селскостопански продукти. В нашата област са финансирани няколко цеха, които затварят цикъла при овощно производство, при зеленчуко производство. Направени са такива малки цехчета, които всъщност затварят този цикъл, както стана дума. Ние имаме наистина традиции в консервната промишленост, но няма, всъщност, няма да се случат в мащабите и в модела, в който те са съществували. Комбинат. Да, няма да има комбинат. По-скоро под формата на такива малки цехове. Неземеделските дейности са всъщност тези земеделски мерки, които са от втория стълб и касаят развитието на земеделските райони като по-привлекателни места. Това е най-голямата мярка е 7-6 за проучвани инвестиции, които касаят културна инфраструктура. Докато другата мярка 7.2, тя не е посочена тук, тя е мярката, по която се изграждат ВИК съоръжения, подобряват се улици и площади, ремонтират се читалища, има възможност да се финансират
различни медицински практики, аптеки и така нататък, което се е случило в една от общините при нас, но за съжаление в много малък мащаб. И сега се сещам да кажа нещо по повод на хоризонталните политики, за които нашия евродепутат каза. Аз имам пряко наблюдение върху една процедура, която беше Wi-Fi for EU, която беше отворена преди 2 години и целта беше да осигурят информационната свързаност, точно в контекста на дигитализацията и достъпа достъпа на тези региони до информационни продукти и информационна свързаност. Миналата седмица, като бяхме в едната от общините, специално попитах, исках да ползвам интернет, докато бях там, защото бяхме, приемната ни беше на площада. Оказа се, че след като тази инвестиция на Wi-Fi 4AU е приключила, никой не поддържа, никой не поддържа тази изградена инфраструктура, никой не поддържа модемите, никой не плаща на интернет провайдерите, за да осигурят сигнал. И си казвам в един момент, добре, хубаво, хоризонталните политики е добре, обаче когато няма устойчивост на тези инвестиции, реално ние няма как да постигнем някаква конвергенция, защото в момента, в който европейските средства приключат, нищо по-нататък не се случва. Или модела не е устойчив, т.е. той не е в дейности, които могат да се самофинансират, или трябва да има политическа воля и ангажимент от страна на администрацията или други фактори, аз други не виждам в нашия регион, които могат всъщност да осигурят тази информационна свързаност. Не земеделските мерки, които са за бизнеса, тъй като във втория стълб, целта на втория стълб е именно да се развива и бизнеса в тези региони, се случва през една подмярка 6.4. По тази подмярка могат да се финансират различни неземеделски дейности, в това число и търговски мероприятия, търговски икономически дейности, услуги, туризъм и така нататък. На следващия слайд всъщност вече са четвъртата група мерки. Директните плащания. Това са директните плащания, които получават, които са няколко вида. Едните се отнасят до директни плащания на хектар, другите се отнасят до директни плащания за биологично земеделие. Нещо, което изключително според мен трябва да намери бъдещо развитие от нашия регион, защото поради липса на индустрия ние сме един опазен в това отношение. Незамърсен, да. Незамърсен регион. Третата група мерки, които касаят директните плащания, са свързани с агроекология и климат. И четвъртите са пасищата и мерите, за които говори преди малко и Енчев. Така или иначе тези директни помощи в момента по начина, по който се управляват, наистина достигат най-вече до големите зърнопроизводители и до големите фермери, които имат животински единици над големи ферми. Три ферми знам, които сме ги видяли, които даже в някои случаи нали, по-скоро въздействието им е обратно на това, което би следвало да има една такава инвестиционна дейност. Друго, какво бих могла да кажа, още веднъж обръщам внимание, че до 23 юли се финансира, е отворена тази процедура за инвестиционните разходи на земеделските стопани, които биха желали да възстановят поливните съоръжения. В това число са допустими са и пчелните дружества за закупуване на пчелен инвентар, аз ще ви оставя сега една брошура да имате информация. И трите мерки, които са планирани за 2021 година по индикативния график. Те са мерки, които са одобрени от Комитета за наблюдение, тъй като предвид на публичния характер на този ресурс, той има много ясно дефинирана и законно утвърдена пътека, по която всъщност излиза от съответния фонд. И като цяло, в такава заключение, ми се ще, освен биоземеделието, да видя в нашия регион наистина една местна инициативна група, която да е профилирана в някой сектор от икономиката, който целенасочено да привлича инвестиции, за да могат да се подпомагат малките земеделски стопани, малките фирми, които са гръбнака в крайна сметка на икономиката, защото това е най-устойчивия модел за развитие на региона ни от последните вече 20 години. В допълнение ще кажа за местните инициативни групи, понеже Радио Видин обхваща трите северозападни области, нали, имаме район на покритие.
област Монтана са много активни. Почти във всяка община има изградена такава местна инициативна група с съседни общини и много добре действат, много добре стоят. 64 местни инициативни групи има в страната. В някои региони НУЦ има по две такива. Ние сме натоварени дори да правим оценка на такива проекти, което за мен е малко несправедливо, защото ние отделяме административен ресурс, за да помагаме на другите области. Но нищо, нали, идеята е да си съживяваме, да си помагаме взаимно, но на нас това ни е определено, ни е голяма болка, защото ние бяхме първи екип, който въобще заговори за подхода Лидер 2012 да. Година. И от тогава, пак ви казвам, над 60 местни инициативни групи в страната бяха създадени, без, разбира се, такъв фонд да започна да функционира при нас. За съжаление. Искате да кажете, че в цялата област Видин няма регистрирано, така? Няма. Наистина ли? Няма. Значи аз, доколкото си спомням, имаше постъпки община Видин и община Ново село да направят да. Някакъв миг, но община докъде Ружица стигна? Беше, община Чупрена беше част от един миг със седалище в Чипровци. Той функционира до 2014 година. Прекъсна. И сега рестартират мига с ново ръководство. Привлекли се и община Ружинци, но все още всъщност няма дейност. Нямат сключен договор. Те тепърва влизат в процедура по оценка, кандидатствена оценка. Но все пак е нещо, нали? И може да се очаква да следващата година вече да започнат да финансират конкретни малки проекти. А защо? На какво според вас се дължи? Ми, не мога да ви кажа, наистина. Не мога да ви кажа. Не мога да ви кажа, не знам. Може би е свързано с това, което Енчев каже. Каза тая специфика на това, че не желаем да се сдружаваме, че не желаем да правим нещо или отсъствие на политическо лидерство. Знаете ли, ние преди години всички хора, които се занимаваха които бяха в позиция да взимат решения, бяха обучавани. Защото никой не се ражда роден, в смисъл никой не е научен. Но в някаква степен може това също да бъде обяснение. Защото отсъствието на информация, може би, неразбиране на ролята на такъв тип модели за местно развитие, в някаква степен не потикват лидерството, политическото лидерство и на съответните общини да поеме тази инициатива и съответно да я изпълни. Наистина не мога да ви отговоря еднозначно. Много фактори са. Липса на инициативност, според мен, да. Най-вече. Човек, който да се захване и да го задвижи. Добре, благодаря. Госпожо Савкова. Сега преминаваме към следващия участник. Мария Велкова. Представих ви вече. Представител на Видинското пчеларско дружество. Имаме информация на ухо, че сте с опит в писането и реализирането на проекти. Много добре, значи, знаете как стоят нещата там. И господин Енчев спомена, че даде ви за пример като дружество, което много добре развива дейността си, заедно с Сдружението на зърнопроизводителите във Видин. Дружеството е с традиции и с много инициативи. Вие споменахте и пред евродепутата за проблемите, които може би са и общо европейски, но може би са и чисто регионални, наши си български. Хубавото е, че според доклад тук на областна дирекция земеделие през последните години има увеличение на пчелните семейства. Има увеличение и на хората, които искат да се занимават, младите хора, които влизат в сектора. Какво можем да кажем в контекста на пандемията? Последствия? Да. Преки? Истината е, че всъщност по отношение на българското село, може би тази пандемия имаше положителен ефект, защото доста хора се върнаха към корените си, така да се каже, и преоткриха селото и възможността за работа и за живеене в малките населени места.
В този смисъл и дейности, които на времето са били типични и традиционни за българското семейство, наистина някак си започват все повече да се възвръщат в нашето ежедневие. Вярно е това, което вие казахте, че доста млади хора, доста български граждани напоследък проявяват интерес към инвестиции и дейности в сферата на пчеларството. И то всъщност това е обяснимо поради факта, че в някаква степен това те прави независим от ежедневните флуктуации, на които сме свидетели в социално-икономическия ни живот. Хубав е този интерес, особено на младите хора към пчеларството и към възможността да се върнат към такива традиционни природосъобразни дейности. Тъжното е обаче, че всъщност има някаква колизия именно между желанието да отглеждаш и да се занимаваш с селско стопанство по природосъобразен начин и в същото време да срещаш така трудности, които са свързани с интензивното земеделие, това за което споменах преди малко, а именно използването на така сериозно количество пестициди, нерегламентирани пръскания от страна на крупните земеделски стопани в региона. Вярно е, направиха се доста така подобрения, инвестиции, включително се създаде една електронна платформа, в която всеки пчелин и всеки земеделски стопанин би могъл да се регистрира и съответно при планирани пръскания пчеларите да бъдат уведомявани, като целта е именно да бъдат сведени до минимум екологичните щети от една страна и съответно загубите на пчелни семейства. Но всъщност ефикасността на тази система би трябвало да се подобри, така че нейното прилагане и функционирането и на практика да има наистина положителен ефект върху дейността на пчеларите. Може би е добре да кажем, че на местно ниво може да се похвалим с това, че между пчеларите и зърнопроизводителите така горе-долу се поизгладили нещата. Съвсем наскоро имаше една такава проведена среща в областна дирекция земеделие, на която нали, да си кажат едни от други са зависи и ние след това. Искам и да вярвам, че е така, но за съжаление аз не мога да споделя вашето мнение. Ами поне вие споменахте, че не се и оповестяват тези случаи нали, на измрели пчелни семейства, но знам, че в Плевенска област и надолу по Южна България имаше много такива, даже до война бяха стигнали пчелари и земеделци. Да, за съжаление истината е, че всъщност много трудно се доказват такива нерегламентирани пръскания и че тяхното използване нали, на тези забранени пестициди, да, именно те са причината за загубите на пчелни семейства. Всъщност всичко опира първо до много бърза реакция и до така, желание и съдействие, светкавично съдействие от страна на компетентните органи, които понякога нали, просто не могат да реагират веднага. И така наречените доказателства бързо се изпаряват и в този смисъл е доста трудно да се контролира и да се противодейства на подобен род практики. Добре, и понеже говорим нали, за европейска помощ, какво би могла да направи Европа за нас, за българските пчелари? Значи, на първо място аз искрено се надявам, че новата обща селскостопанска политика наистина екологизирането и ще бъде реално, а няма да остане само на хартия, само на думи. Ние, пчеларите, лично бихме били щастливи, ако
подпомагането наистина се извършва на база на не само заявени и декларирани, но и реални действия от страна на подпомаганите земеделски стопани, които наистина се стремят да не извършват растително-защитни мероприятия, които да ощетяват и да компрометират състоянието на околната среда, тъй като това пряко влияе върху състоянието и върху броя на пчелните семейства, съответно в региона. Всъщност това не се касае само за Видинска област. Да. В принцип това е така. Тъй че ние апелираме така от доста години наистина директните плащания към земеделските стопани наистина да имат първо някакъв таван. Защото, както споменах аз преди малко, в момента се оказва, че 80% от европейските субсидии, земеделски субсидии, се получават от една шепа нали, земеделски производители, които всъщност, така да си каже, освояват целия ресурс и за дребните стопани просто не остават средства, от които те биха могли да се възползват и съответно да подпомогнат дейността си. Тук нямам предвид само пчеларите, по принцип малките земеделски стопани, от които наистина държавата ни има нужда, за да може българското село да се развива. Всъщност това е целта на тази програма, а не просто да правим една шепа хора милионери. Така е. Това е едно от основните ни искания, да имат таван на тези земеделски субсидии. Второто ни така искане, на което държим от доста време, наистина подпомагането да бъде наистина за екологосъобразни дейности. Не просто да го заявиш и след това да не го прилагаш. Регулацията на пазара, може би в борбата с вноса от трети страни. Това са си конкретно проблемите, които стоят пред нашите пчелари. За разлика от имате добрия опит и комуникация с сръбски пчеларски дружества там. Съвсем по друг начин стоят нещата. Да, за щастие поддържаме дългогодишни, може би вече повече от 15 на години, така добри връзки, много добро сътрудничество с Съюза на пчеларите в Сърбия и конкретно с пчеларски организации тук в пограничната зона. Добре работим, имаме и контакти с румънски пчеларски организации, пак в пограничната зона, тук триъгълника по поречието на река Дунав. Хубаво е, че по този начин имаме възможност да обменяме добри практики, да споделяме опит. Допреди пандемията така организирахме редовни, регулярни срещи, канехме лектори от Сърбия, ние гостувахме там. Сега в случаите, в които не действат строги противоепидемични мерки, това също се прилага, но просто сме принудени, обстоятелствата ни принуждават да се съобразяваме с конкретната ситуация пандемична. Добре, и понеже времето напредва, нали, аз си запазвам правото в моето предаване, нали, да говорим надълго и на широко за сектора и за това как влияят и климатичните промени, и пандемията, и всичко, което се случва. Благодаря за участието и за това, че ни отделихте време. Дойде ред на най-силната ни група, които останаха накрая. Понеже лозарството е един традиционен поминък за региона. Видинският регион е сред лозарските региони в страната. Представител тук на сектора е и то по-скоро на научната страна на нещата. Красимира Владимирова, която е главен асистент по лозарство, а в момента и преподавател по лозарство в училище Христо Ботев в село Арчар, поправяме. Специалността е лозаро-винарство. Добре.
Да направим една оценка на развитието на сектора. Господин Енчев спомена, че нали, през последните години има така съживяване. Да, само че аз малко ще променя неговата цифра по отношение на лозовите насаждения, тъй като в последния ми разговор от вчера изпълнителната агенция по лозата и вината ми съобщиха, че в момента реално гледани и плододаващи в региона са 16 000 декара лозя. Тук се включват лозята, изградени още през 83-та и 4-та от Левекато. Наред са всичките новосъздадени насъждения, но въпреки това цифрата е около 16 000 декара, което е похвално от гледна точка на това, че има много земеделски стопани, които те не търсят никаква помощ от никъде. Те не искат никакви субсидии. Просто това е някаква традиция семейна. Те са си свикнали. Искат си там бъчвата да си е пълна. Правят си го за тях, но в същото време го правят с една страхотна любов. Наистина, като се влезе в ампелографиите, нашия район е най-известен със сорт гъмза. Това си всъщност нашата гордост, новоселска гъмза. Там пише, че гъмзата се оглежда в района на Видин от незапомнени времена. В същото време, съвсем наскоро видях една снимка в Баба Вида, не знам дали е била изложба или си е там, на Видинското пристанище, как просто се редят волските коли с бъчвите и как те отиват за Австрия директно, което значи, че ние сме имали един международен бизнес в това отношение. Европа напоследък, да, много ни помага. През 2001 започнаха първите програми с АПАРТ. Все още така не беше много ясно, хората също не бяха много сигурни какво ще се случи, но след 2004-2005, когато започнаха тези национални програми, когато започнаха тези проекти, много хора се възползваха, най-вече тъй като изграждането на една изба си е една страхотна инвестиция и без помощ наистина това е почти невъзможно. Така че някак си избите, а те са в момента 10 действащи в региона, си направиха един такъв затворен кръг, лузя, изба, съответно пласмент. Излизат на пазар с готова продукция. Тук вече това нещо рефлектира малко върху стопаните, които гледат по-малко декари и които разчитат на продажбата на грозде, тъй като те нямат сигурност в цената, тя така и не я фиксираха, да речем, както на зърнопроизводителите. Вие много добре знаете и по новините го съобщават непрекъснато и насякъде. В момента царевицата за тон толкова, пшеницата за тон толкова. Борсова стока, зърното борсова е борсова да. Стока. За съжаление обаче ние в нашия сектор не можем да сме сигурни, че ще имаме една поне минимална цена. Поне минимална цена, върху която вече нека да стават пазарлъците, но в никакъв случай, примерно, случвало ми се да ми кажат производители, да, той ми каза, ще ти взема цялото количество, ако ми го дадеш на 30 стотинки. Е, сега, как се гледа това лозе, колко грижи изисква? Без да обиждам зърнопроизводителите, при тях почти на 100% всичко е механизирано. Докато в лозарския сектор и сектор трайни насъждения, там всичко е една ръчна операция. Единствено тракторите влизат за обработка на почвата, съответно за растителна защита. Всичко останало е една ръчна операция. Като започнете края на февруари, началото на март и стигнете до гроздобера, всичко се нуждае от една работна ръка. Тази работна ръка, в интерес на истината, даже самите лозари в момента си крадат бригадите. Тя не стига. Нея я няма. Хората не са обучени. Те първо трябва, примерно, да ме извикат мен, да ги обуча, да проведем някакви курсове, нещо да направиме. И от тук, съответно, възниква и следващата ни задача да започнем да произвеждаме кадри. Затова аз така имам честа да преподавам на едни страхотни млади хора, които се оказа, че имат небивал интерес
Даже ходиме по практики, с тях те работят по цял ден и се радват от тая работа. Тоест, тя природата наистина зарежда, но пък те просто са уникални. Вършат го с най-голямо удоволствие и нямат търпение, дори като трябва да се ходи някъде на практика, защото трябва да взема N брой ученици и почва вече голямата къвга. Кой да между тях, кой да дойде. Да. Кой да дойде, кой да свърши работа. И аз го знам това, и аз го знам това, и аз го мога. Така. Което наистина е страхотно и даже нашата идея с ръководството на училището е до година да пуснем следващия випуск още веднъж лозаро винарство, защото наистина, а знаете ли, в момента в който аз съобщих, че имаме такава паралелка, още преди да основеме, от миналата година две фирми сключиха договори с нас. Чудесно, ще има място, на което да се провеждат и практиките. Да, разбира се. Дуалното образование, да. В действие. Така че ние, аз като консултант в частния сектор, те познавайки има мен, съответно като преподавател на моите ученици и виждайки интереса, нямам абсолютно нищо против тези деца да бъдат финансово обезпечени сами за себе си, в същото време да са от полза на сектора и като отидат там, те знаят, те могат, те учат всичко, те учат и техниката, учат и културите, учат и основи на земеделието, учат и растителна защита, и препарати, и болести, и абсолютно всичко, което може да се сетите, е включено в тяхната програма. Не сме в състояние да се похвалиме с много-много резултати. Сами разбирате, че те са едва първа година изучават това нещо. До 12-ти клас ще минеме страшно много. Имаме така наречената производствена практика. Всичко се извършва в реална среда, в реална условия и те са в самия процес в производството, което и за мен е окей, както и за тях. От тях може би ще стане ни бъдещи лозари или винари. Имате в училище и демонстрационно те поле. Те после ще ни разкажат. Какво, ще какво правят и защо го правят. Искам само да ви кажа, че откакто съм в училището, 7 деца са ми заявили, че ще стават агроном. Което за мен е... Няма по-голяма награда от това. Нали, те да искат да, и само казват, госпожо, ние искаме да сме като вас. Аз също искам те да са като мен. Така че, каквото и да си говорим, работи с прекрасни ученици. Това е чудесно. Това е наградата за един учител. А пък връзката, нали, споменахте, че всяко нещо, което се прави, трябва да се прави с умения. Уменията се придобиват именно от най-долу. И сега да им дадем думата на тези прекрасни млади хора. Вероника, Антония и Змеян, ако така, нали, правилно сме запомнили имената. Да ни кажете, нали, кое ви накара да изберете тази специалност и нещо интересно, любопитно, което научихте до момента. Така, кой ще започне? Хайде, вие си се престрашавайте. Антония. Да. Така. Ето така. Ти какво ще ни кажеш интересно за това, което учиш? Ние сме единствената паралелка, която изучава лозаровинарство, поне в цяла България. И на теория, и на практика. Много е интересно, защото е различно. И ни трябва в живота да напред. Добре. Какво ще добави Антония? Вероника. Антония, да, Вероника. Аз съм Вероника. Аз искам да ви кажа за нуждата от кадри, за нуждата за перспективата, за нашия личен интерес към тази професия лозарство. Защото ние искаме и да знаеме как да отгледаме едно лозе и да можем да го отгледаме. Добре. Чудесно е това. И... Съществува 100 години, нали? Да. Това е един и повече, култура, да. Поне. И повече. Съществува и повече от 100 години. Така и сега Змеян. Змеян, извинявай. Ами, още при създаването на нашата паралелка, ние си направихме опитно поле и отглеждаме вече 13 сорта
8 от които са гъмза. И... винени по-скоро би. Да. Може би. И 5 десерта. 5 десертни. И ние се грижим за тях и продължаваме да ги отглеждаме. Вие ги много... засадихте? Да, ние ги засадихме и продължаваме да ги отглеждаме. И много бих се радвал, ако интересът на нашите съученици продължава да нараства все още в нашето училище. Добре, лично ти лозаро-винарство е паралелката. А лозарството ли е по-трудно? Винарството ли е по-трудно? Кое е според теб? Ами, според мен... винарството е малко по-трудно, лозарството се усвоява малко по-бързо. Като наука? Да, като наука. Но иначе като дейности, не знам. Да. В общи линии разбрали сте, че гроздето, което е основната суровина за производство на вино, не го взимаме просто и така от магазина, да. А сладко е да пием вино, което сме направили от собствено произведено грозде. Благодаря ви. Успех с тази прекрасна госпожа, която може да ви научи много-много неща и то на практика, защото... Това е само ако те желаят, а те желаят. Така, а те желаят. Защото старите хора са казали, това, което се ражда на нива, не го пише в книгите. Може би има известна истина. Значи книгите не ги изпускайте, там е основата, но нещата се случват на практика на полето. С това може би... може да завършим нашия семинар. Аз много благодаря за участието на всички и за това, че се отзовахте. Надявам се в бъдеще да поддържаме контакт, да сме си взаимно полезни. Надявам се. Благодаря на всички, които се включиха. Правя го дори напоследък, така понеже дълги години пропагандирам сорта, няма новоизградено лозе, в което да няма гъмз. Просто няма. Почти не им разрешавам. Това съм при търговската марка днеска, защото те на усилка гъмза в момента, нали, добре така я разработват като търговска марка, но видинската гъмза се загуби. Нали, това след приватизацията на предприятието, което е тук точно до надлеза. Да, някакси търговската марка се загуби. Да, но сега го има под различни логота, си има гъмза, произведено от сорта гъмза. Нали? Тук вече говорим за същинската, унази старата гъмза, новоселската, която е. Така че определено възраждаме този сорт в региона. Тази гъмза по-различна ли от тази, която е в Поморие? Те са плевенска, сухиндолска и новоселска. Плевенската почти е а сухиндолската тотално но с колеги енолози, те твърдят, че новоселската гъмза притежава най-добрите качества. И всъщност ние сме хората, които така сме я запазили и и размножаваме, за да остане тази традиция в региона. Успех, желая. Благодаря. Добре. Добре. Ако да, някой иска нещо да попита от хората, които са на линия през платформата Zoom, или да каже, да сподели. Искам по-скоро заедно с координатора на проекта Весела Латкова до мен да благодарим за така оптимистичния финал с гъмзата и за компетентните мнения, за участието. И искам на всички да кажа, че в YouTube канала на нашата основна страница на БНР може да се намери, след това ще бъде качена срещата, така че може да се види. Това е от нас. С благодарност и поздрави към вас.
бяхте тук на място и които бяхте на този семинар през Zoom. Надявам се срещата да е била ползотворна и мисля, че смислен диалог се получи. Бяха зададени въпроси, които са значими. Надявам се от тук да тръгне, нали, и някакъв резултат да има от всичко, което, нали, бе споменато. Да благодарим и на домакините тук на регионална библиотека Михлаки Георгиев, където ни беше така доста удобно да проведем този семинар, и да ви пожелая да бъдете здрави на всички. И успехи. Да.